И отново към изборите, общините, в които в неделя ще има балотаж след частичните местни избори, ще има и различни секционни комисии. Това съобщи и говорителят на Централната избирателна комисия Росица Матева. Това са районите Одесос и Приморски във Варна, кметство Копиловци Плевенско и кметство Войнягово, община Карлово. По указания на изборната администрация към общините и районните избирателни комисии, членовете на секциите, назначени за местните избори на 20 октомври, трябва да останат в готовност за парламентарния вот в неделя. Причината – вече са преминали обучение. Тъй като тези избори са различни от изборите за Народно събрание, трябва да бъдат назначени отделни различни секционни избирателни комисии, които ще работят и ще произвеждат частичните местни избори. Централната избирателна комисия вчера изпрати указания на общински избирателни комисии Варна, Плевен и Пазарджик, и Карлово, извинете, и на районни избирателни комисии Варна, Плевен и Пазарджик, както и на парламентарно представените партии и коалиции, с указания, ако има лица, които са назначени за членове на секционни избирателни комисии за 20 октомври и същите лица са назначени за членове на секционни избирателни комисии за изборите за Народно събрание на 27 октомври, те да останат назначени за членове на секционни избирателни комисии за изборите на 27 октомври, тъй като са преминали обучение, а за частичните местни избори за балотажа на 27 октомври да бъдат назначени различни секционни избирателни комисии, като парламентарно представените партии трябва да направят предложение за това, за лицата, за които се дублират. И едновременно с това сме дали указания на кметовете на тези три общини, секционните избирателни комисии за частичните избори да бъдат определени помещения и разположени в сградите, в които ще бъдат секционните избирателни комисии за народни представители, като вече преценката е организационна на кметовете и на съответните РИКове и общински избирателни комисии, дали ще бъдат съседни помещения или ще бъдат разположени на различни етажи, но по възможност да бъдат в една и съща сграда, за да не се затрудняват избирателите, които трябва ще желаят да гласуват и в едните, и в другите видове избори.